Голяма е купата, голяма беше и преварата. И още по-сладко, че те са шампиони. Те са победители в този турнир. Позволете ми да ви представя поименно. Валерий Христов Христов, Мартин Василинов Петров, Александър Иванов Михайлов, Христо Николаев Ковачев, Божидар Христов Ташев, Кристиян Добромиров Славов, Симеон Красанов Симеонов, Кристиян Радостинов Събър, Момчил Петров Мунков, Юнус Мустафа Юнус, Костадин Василов Димитров, Цанко Пламенов Иванов, Христо Росинов Илиев, Кристиян Добринов Кръстев, Габриел Атанасов и Веселин Веселинов Николов. Всичките с треньор Калоян Георгиев. Аплодираме ви от сърце, моряци! Купата се вдига високо за удоволствие на публиката. Отива ви тази купа и да пророкта почета до Виколка за удоволствие на всички нас. Напомням още веднъж с удоволствие, че точно тази формация спечели категорично турнира за Купа Твърдица и то без да допуснат гол във вратата си. Честито, малки моряци! Казват, колко са играли, бе?